Nemam. Čekaj, pjesma tek. Znam. Evo ќе снимаме плетејки чорапи. Дојде, ајде. Јас да си дигнам бучера. Јас се зе теза. Аморе. Отине. Slone. Ajde, no. Ode polenk. Ja spitej. Aj, zim. Ovako kako nosi. Ajde ti kako ga nosiš. Ko je, sine? Mama, čao, da tvoj kada nam da se dom da vikam teta. Odi. Aj, ja sam jednu ucu da vikam. Mama, ja da dugo. Ona, češ motočino? Ето малце. Odpražamo se. Činička nadzor. Ajme, работи се. Празник? Работи се, плети се, преда се. Утре не се работи, утре да е. Днеска го работя. Днеска се работи се. Утре не го работим, вай да работим. Напред. Така се плете. Teta si tu. Ќе запредме се, ај. С въртенцето. Ај. Носим. Вот едни на фурка приятнер. Я на рак. Как са мачмани? Тръбянките предат. По-рано ще засуках. Ще засуках, ще направих банца. Малко е, от ono да много друг ще е. Да, много и аз. Ще завъртам хубаво. Предела баба Совка. Не, бе. Предела баба Совка, предела. На предела въртено. Така се преде. Така го драго! Нека ме снима така. Тръгни тук тапка си.
Фърли ще нека камера. Айде. Клекни си тук. Отиваме голема. Весна там. Арно е ударно, бе. Абе те го сопнало сортно там върви. Айде запалете му свечи. Я палате. Тя може, тя ще разтържат. Те го сопнало там върви. Носи му се сопна, ти Сит по шест, що маеш? Може да не... Ето ден командейте. Не, мога да видим ударно. Ще няма после. Зараз ти така, ама за кучи причуване. Всекой да доведете да си взимате курбано, бро! Айде, ние сме готови! Право каста. Абе удар там малко, нема. Гръб. Бубе. Който се погоди. Вишко Василев. Спас спиш. Трябва да има 4 очи, пак да шуго. С двойките от надолу, че да не ти го вземат. Чакай. Те прекалят та. Ти го търпнат навънци. Надаването по-истежко. Наглото. Бирай каквото е решта. Много. Кой ще завари за минута? Ай, тия момички. Айде, така си да шафните. Ай, за мама. Там на пещек, какво да пише. Там, знаеш. Добро. Така още ще доведе един всички ден по-малко. Малтине си Може да отсъкат А sada дека съм я, дома ли кай нас? Доле, вода има жешка вода. Или на мамине. Ти ги останеш. Не остана. Има 14. Ако не по 20 сямес. Кръсто не, Сонче Славково не има, тамам има дело, чекай малко. Да си... Не е доведял да си взима дело, нек доведя, бре! Курбано завърши!